Jesse is giving me a lift on her electric scooter, and together with Tanya, we're going to make me a bank card so I can pay stuff through my phone like every other person here in China. Tanya, say hi! Hey! You have the power on your phone, you don't need any cash. So is it easy to make a bank card for a foreigner? It is very easy, but you should be lucky to get somebody speaking English in the bank. Oh, okay. That is the thing. Or you have to have somebody who speaks Chinese to help you. So those bicycles, you can rent them anywhere in the city because they're basically... You can just scan a QR code and you go. So they use QR codes here a lot in China, right? Yeah, everything is in QR codes. Payment, buying tickets. You buy it on your phone. You buy your air ticket, you buy your train ticket, everything on your phone. So basically, we don't care that it's red, right? I cross everything. I know how their robots work, so I know how to use it. But if you don't know how to use it, don't try. Okay, so yeah, you've been in China for a while, you can do this. 6 years, yeah. Otherwise, don't. Yeah. Ура, имам си карта. Thank you very much. Thank you so much, Tanya. It's okay. Okay, so basically in China, you can actually put money inside the ATM and then it goes to your bank card. Okay, here you go. Counting notes. Please wait. Count results. Да, работи. Супер. Okay. So can you tell me about what we're trying right now? Like, what is it? This is Guangdong pancake. I'll call it pancake because I don't know how to call it in English. It's Guangdong Juan. Okay. You will find this type of food in Hong Kong and Guangdong. It has some meat and shrimp inside and some greens. Okay. So we're at an amazing place. Looks awesome. Yeah, an old quarter, but Tanya has something to say about its age. Old quarter, which is not old. All this area had been rebuilt, so actually new buildings that look like an old quarter. So all this is pretty much fake as well, but it looks awesome. It really does. Ами, намирам се в един огромен мол, много светъл, много лъскав, много модерен и най-хубавото е, че всъщност съм със Светлана. Здрасти, Светлана. Здрасти. Всъщност се запознахме в WeChat и ти ми показваш. Благодаря ти за всичко това. Много мило от твоя страна да ме посрещнеш и сега ще ходим заедно къде? Отиваме в Хулис, една ирландска кръчма. А ти си тук от 6 години? Да. Точно така. Супер яко! Добре, окей, отиваме в Хулис. Hey, congratulations for the amazing place that you opened. Thank you very much. Thank you. Appreciate you. Повечето от вас са тук в момента, а аз съм ето тук. Градът се казва Фуджоу и също се намира точно до Тайван. Както е Тайвана и тук, на 100 км от него е Фуджоу. Всъщност сега ни изпращат в командировка и ние отиваме... Един момент... Ето... Аха, ето го. Чънгду. Градът се казва Чънгду и както Фуджоу е 7 милиона и половина и както виждате има едно околовръстно. То това има може би около 3 или 4 околовръстни магистрали и 11 милиона и половина. Ще прекараме известно време там, не е ясно точно колко още. Понеже тук всички неща са на китайски език в пералнята, аз вече оставам почти без дрехи и трябва да заминавам в командировка. Таня ми помогна. Благодаря, Таня. Спасибо большое. Между другото, пералнята тук пере със студена вода и затова трябва да се насипва дезинфектор. Дезинфектант, който да дезинфекцира дрехите, очевидно. Работи. Добре.
Ето за какво са ми всички тези рафтове по бюрото всъщност. За да мога да ми съхна тениските на време, защото нямам сушилка. Нямам и тия, ама всъщност това ще го мисля после. Тук сме пред входа на този големия мол. И това нещо е много трудно да се предаде с думи колко е огромно. Е гигантско. Просто е гигантско. Може би е малко трудно да обясня това чувство на някакъв когнитивен дисонанс, който имам, когато гледам тези всичките сгради в този огромен мол. Защото той всъщност е един малък град. И е нещо невероятно тук просто. Чувството е нереално да си след толкова високи сгради. И въпреки, че съм бил в Манхатън, нали, в Ню Йорк, понякога въобще не мога да регистрирам какво се случва около мен. Нали? Виждам ги тези неща, обаче по някакъв начин не мога да ги включа. Колко са огромни. Ние сме свикнали електрическите превозни средства да бъдат някаква екзотика, обаче всъщност тук всички тези мотопедчета абсолютно са електрически. В Фуджао са забранени изобщо моторите с бензинови двигатели. Всичко това е електрическо и най-вече се забелязва, когато те стоят на светофарите и изведнъж тръгнат. Няма абсолютно никакъв шум, просто тръгват в тишина. So Tanya is gonna show me how to unlock the bike. Може да си немеш колело и сканирайки QR кода, то отключва отзаде тази джиджавка и с това колело вече може да се движиш по града, което е изключително ефтино и винаги когато намериш колело от тази фирма, можеш просто си го отключиш и да продължиш с него. Те карат просто навсякъде, в насрещното, в нормалното. И както колелата, така и скутерите, така и колите просто си карат където си изберат. За тях няма никакво значение. И сега Таня ме води да ми покаже някакъв обикален път към квартала, където живеем и двамата всъщност. Видно понякога на шофьорите не им харесва, когато колелата се паркират на тяхната улица и затова често може да се видят едни такива купчинки с колела. Някой ги е преместил или ги изринал и са фърлени и така. Това е просто потресаваща гледка. А мене ужасно много ме е страх от високото по принцип, така че както напоследък правя, опитвам се да се предизвикам и да правя нещата, от които ме е страх. Всъщност в момента гледам в телефона и не ме е страх, но ако погледна и извън и корема ме присвива и колената ми омекват. По някаква причина колата, която мие улиците, от нея звучи някаква мелодия, която се повтаря на всеки 10 секунди и просто може да те изкара от нерви. Нямам никаква идея защо е така. И наистина ме означава това, че свири музика от камиона. It's pretty cool, isn't it? Hey, how are you, Emily? There's no point of adding these bars to such a tall building on the tall floors. So what's the purpose? Why? Thieves? Security. Yeah, but what kind of thief would be like... Security, you know. There are some thieves that would climb and rob you in the... so... Like, how can you climb over there? It's impossible. And how can you climb over there? It's also impossible. Think about it. For example, on the second floor, they have this kind of bar. And on the fourth floor, they have this bar. So it means it's easier for the thief to climb to the third one. Because of the bars. Yeah. So then they are not for safety. The more bars they put, the easier it is to climb up, right? Yeah, So if everyone they have to remove them. They have to, yeah, they have to. Or they have to remove them more, or they have to do them more, you know? Okay, so if everybody removes them at the same time, they will be safer. No, but for the first one, Yeah. it's easier for the thief to get over there. Yeah. Climb there, right? Цял живот майка ми ме е учила да не сърбам супата. Обаче тук в Китай всъщност не само, че може, но всъщност това показва, че супата е вкусна. Thank you, Emily, for showing me this. Видя ли сега, мама? It looks really comfortable. So where are we going? Chengdu. Oh, nice. Guys, this is my friend and colleague Xiao Dong, also Joe. Hi. He's awesome. He's helping me a lot since I came to China. Chengdu. So we're going to Chengdu, which is a The huge hometown town. of the panda. Yeah. Невероятно как в Китай планините някак си се издигат веднага
рязко нагоре. Не като Витоша, нали, да речем, да гледаш как плавно така се издига това нещо, все едно е отвесна стена. Много интересно. Тук в летището попаднахме на нещо интересно. Това са изрязани в камъка скулптури. Това оцветяване на камъка също е изцяло естествено. И защото художника трябва да се ориентира къде какви цветове минават през камъка преди да го изреже и да се получи това нещо. Много готина хотелска стая, мястото е много приятно и изглежда като нещо, което е предвидено за живеене дълго време. Има всякакви уреди, хотелници, печки, пералня, какво ли няма и така, ние ще останем тук някъде около седмица, доколкото разбирам. Ще има възможност да разгледаме този град доста добре. Еми хубаво, много добре. Ще трябва да излезем да намерим нещо за ядене всъщност. Намираме се в ресторант, който е типичен за Сечуан. Нарича се Hot Pot тези ресторанти. Идеята е, че в средата на масата има една дупка, където се слага вряща нещо като супа и в тази супа тук всякакви неща, които си избираш всъщност тук предварително. Те са вече подготвени за това. Интересно, че до пода пред хладилника е ужасно мазен и се хлъзга и трябва човек много да внимава, като се избира нещата. Пода е толкова мазен, че по него трябва да се върви изключително внимателно. А това са различни сосове, които човек сам си избира как да комбинира и когато нещо се свари, се пуска вътре. Това са нещата, които аз и Сяодон избрахме. Това е шкембе, това е някаква зелка, това са някакви... Въобще нямам никаква идея. Аз поне успях да взема някакви доста различни варианти на гъби и тофу и всякакви други неща, които не знам. А това е самия казан, който в момента се стопля. Тази част е тази, която е много люта, а тази е частта, която е просто люта, защото все пак се намираме в провинцията Сечуан, която е известна с лютата си храна като цяло. Сега слагаме всякакви неща в вече врящата супа в казанчето. Като изчакаме известно време, те ще са готови за ядене и просто фащаме за клечките, дърпаме. Люто е действително. Това е една много мъничка пиперка, която има удивителното свойство, освен че е люта, езика изтръпва от нея. Езика ми е подут и изтръпнал и направо ми се разказва и графелта. От люто. Но не мога да се предам. Понеже съм българин и ние се страхуваме от такива неща и трябва да им покажем все пак и на тях, че можем да ядем люто. Разхождам се в Ченгду и попаднах на това. Това е място за Hot Pot и всъщност казва се Ницше Hot Pot. Това, което не те убива, те прави по-силен. Може би това са имали предвид.